Здравейте на всички, аз съм Малтенкс и с познати преди няколко дни се събрахме и решихме да погледнем в YouTube как някакъв бич цъка Амнезия. Изключително се забавлявахме от това колко беше ужасено момчето от играта и всичките му емоции и така изражения докато джиткаше и реших да направя опит да направя същото нещо и аз. Като предварително искам да ви предупредя, че изобщо по принцип не джиткам такива игри, много е страх, така че със сигурност ще има доста забавни моменти в това, което ще видите. Какво друго да ви кажа? Планирам да подцъквам така да правя по 25 минути клипчета и да ги качвам, като разбира се, ако ми издържат нервите, може би през ден, през два ще има нови, докато или докато стигнем до края на играта, или докато не ми се срине нервната система тотално. Слагаме слушалки, все още не е много тъмно. Така, по-малко се вливаме в нещата, защото, както ви казах, наистина съм много страхлив. Няма да ви бавя повече с празни приказки, директно скачваме в играта. Както виждате, съм пуснал някаква български патч, тъй като да мога ти, в смисъл така или иначе на български коментирам и говоря, все пак и зрителите, които не знаят английски, да съм забавлявал. Та, да видим какво става. Shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must focus. My name is I am Daniel. Колкото знам, историята е, че то пич се събужда в някакъв замък и абсолютно нищо не помни, нали, има амнезия. Да видим какво ще се случи тук аз. Ще стана ли, няма ли да стана? Аз се движа по земята. Метки не тиснием. Бележки, метки. Следвай течните следи и намери източник. Very nice. Това ли са течните следи? А има за бърз мест. Определено е филм и то пише, че той допълнително диша такъв. Мога да се затваря. Лъба, left click може би е това и премести мишката с цел да раздвижиш вратата. Натисни десен бутон, да, ляв бутон и десен бутон. Страхотен брех. Или затвориш вратата с трясък. Затварям вратата. Добре. Какво ще стане? А те всъщност петната на къде продължи? Или петната трябваше да слема? Ето ли петната? Добре, да разгледаме се пак. Кутия с прахан. Това предполага нещо запалително. Почнахме да чупим бутилки. Още от рано почнахме с да си показваме лошите страни. Какво е има инвентар? Кутиите с прахан се използват за палене на свещи. То ми обяснявам аз. Разсъдък. Сега аз в интерес на истината, както ви казах, гледах малко от локтруто на играта и съм в час, но с по-напреднали стадии. Така че тук в началото нямам никаква представа какво става. Сега какво... Да разбира.
как се отварят и вратите. Нали насам продължах? Мокрите пръски. Определено има някакво напрежение. Ай то как диша? Майката се е бал. Пак падаме по земята. Направо ме стръхвам, ако трябва да съм честен. Искам да ви кажа, че тая игра по шах и вратите да се отвърна. Самостоятелно. По-нататък имаме някаква щуротия, с която свети такъв фенер на бензин. А все още сме много слаби. А, това може да бъде ли някакъв? Те стъпките продължават натам, а тази врата се отвори, няма как да навлезе. Но се лакаме. Определено. Когато стоиш в мрака, твой разсъдък бавно ще се намалява. Веднага палим това. Тук ми е разсъдък, между другото имаме леко главоболие. И продължаваме напред. Разбрахме, че не е страх от тъмното. Тук сме си оставили ризата, а да другото ще се вземе. Другото е напълно възможно всеки момент да ми звъне телефона или някакви такива щуротии да се случат, тъй като по принцип, когато стримвам си спирам нещата, но в момента само записвам това клипче и не съм взел разни предварителни. Наблюдаването на ужасяващи събития ще пълниши разсъдъка ти. Явно тук ще е първият ли пазел. Всеки случай, като погледнем после след светличко, и нещата се поуправят. Но в момента, в който погледнем тъмно, главният герой направо настръхва. Не че аз не настръхвам. Определено не искам да ви лъжа. Когато държиш предмет... Ооо! Мога да... Very nice! Мога да въртиме предмети и да правим те подобни щурти. Тъй като за напред ще ни трябва определено много неща. Но май тук в тази стая няма... Кой знае какво повече да видим. Става все по-тъмно и по-тъмно и скоро ще се получават инфаркти. Трябва да сложа една камера тук на ръката ми да ви показва колко съм настръхнал. Некви вихрушки. Некът си е бава. О, ето е това, бе. Фенера, бе. Взе фенера. Когато е зареден с гори, мога да го включи. Супер. Много сме модерни. Ето ми е фенера. Ще пестиме фенера. Интересно, наистина, в цялата игра все малко айтеми се използват. Главно търсиме. Трябва да се науча да ги отварям тия неща.
главно търсиме такива разни неща да си пълним фенера с тях. И тук там е разни квест айтеми. Също така много важно нещо за тези от вас, които не са играли играта, е, че в тази игра няма как да нанесеш ти демидж на чудовищата. По-скоро трябва да бягаш и да се криеш. Слышим, че пак ще има някакви вихрушки. Не си има светло. Из контрола мога да си клепнем даже. Мога да палим свещи. Още не съм определено свикнал с контролите. Метлата няма да си имаме сега. Значи... Ето е. Защо се върта, бе? 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left. Don't be afraid, Daniel. Това ще е много объркващо. Това ми чете на английски, аз чете на български. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. God. Добре. Окей. Very nice. Какво имаме? От тук ще трябва да правим нещо. 100%. Или по-скоро не. Добре, както и да е. Ето тук идват стъпките. Да видим. Отиди в светая, светих, намери Александър и го уби. Тялото му е старо и слава, твоето много е силно. Ими, трябва хоме в... Да убием светая, светих. Т.е. да отидем там. Някакви стъкла. Добре, как да отидем там? Аз не помня да имало други врати, не сам. Според мен, като ще трябва да правим нещо. Има някаква ръчка. Да започнем с това. Това като светне бялото, значи имаме съксес. Отиваме към предверието. Другите деца. Вече и за деца почнахме да си говорим. Вече имаме и тичане. Къде трябваше да има? В светая? Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... What did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg. Разбрахме се. Така. Да, трябва някаква схема да правим. Добре. Света светих, не знам си по. Викам да разгледам много. Преди да съм получил инфаркт. Усещам, че заключена и няма да се отвори винарската изба.
Анаем. Айто. Тук ще трябва да правим някаква отвара, за да разграждаме това там желето. Тук. Ето е в лабораторията, ще бъркаме препаратите. Вратата се затръща зад него и той защо повече. Оле-ле. Добре, какво шло за лабораторията? Това си е лабораторията. Пускаме фенер, вратко. Че и аз не страхнах. И запалиме нещо. Приближаваме се. От тука. Камъняк. Нямаме нещо по углите. Някакви краси се чуват. Става въпрос, че за да разградиме тъпата тъкан, трябва да... Ето тук се почва. Този път ще опитам с царска вода вместо азотна киселина. Уроци по химия. Мега аз не съм присъствал много. Ама ще трябва да се справим. Добре, замахме... Замахме... Това бурканчето, в което ще правим смисъл. Тук аз не виждам какво мога да правим повече. О, ай, тук какво мога да правим? Да се вземем нещо за вкъщи. Тук е нещо скрито. Явно се чуват някакви неща в слушалките и те се въртат в лявото и десния канал. Направо ви казвам, доста сериозен филм. Сигурен, че е по-напред в играта. Още повече ще... Женски красци е направо целия ми страх. Я бъл коса е, че ще си личи и с нея как ме страхва. Тук какво става? Ти не мога да ги разкове. Няма да бъл. Така, изглежда. Кой знае в архива какво ще стане?
16th of May. Later that evening. Tomorrow. Фистия звуци. Защо сега точно? Все пак е супер тъмно, въпреки че сме до прозорци. Като лози. Оле, оле. Усещам, че пак ще извика някаква жена и ще настръхне целия. Ето, ето. Кой ни обясняват какво се случва. Добър. Значи само мъто помпаме и тия глупости не ги четем. Това е моето виждане, вие ако искате. Се изставяте играта. И дързайте. Като стигне някакъв шум, направо става страшно. Купели! Стрехна с целия. Ти звуци, оле. Изгасна ми това, бе. Това не е лесно, тази работа. Тази работа не е като на работа. Като почна да се разгъва монитора, знам, че нещо не е в чат. Не е добре работа. С това мисля да запада нещо. Този звук с това... Дори не знам как да го нарека. Все едно някой хрупа, ама все едно някакво животно хрупа. Все едно някакъв плъх хрупа. Право ви казвам, не е за хора този. Той се усилва този. Ужас леда направо. Няма се отвори се ключно. Значи в интерес на истината, колкото е по-тъмно, то главният герой толкова повече почва да се филмира. И почва да се чува допълнително много звуци. То реално и вие почва да се филмирате и всички се филмираме заедно. Какво става тук? Някакви клепарки, колкото кръка ми е пас майката. Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart. They're just buying time anyway. Let's do what we can. There isn't much to be done about the wards. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs. Here, here, and there. Let's get the servants working on it. Така. Да видим, сумирано. Нали, тук ни дават. Какво се е случило? Вратата, която води в историческата зала, е заключена. Значи, все пак ни трябва да влезнем в тази историческа стая. Зала. Тука. Копе!
Какво става, паси бакате? Оле-ле, оле-ле. Светваме, брат. А той припадна. 17th May, 1839. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless. I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer. My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light. Какво е това? Аз трябва да вървам там ли? Много странно тия филмчета, как изведнъж от филмчета влизат в играта, а играта на живота не е никакво. It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light. I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry. The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic. Тук има някаква дупка в стената, всеки случай, а нас не затрупка камерите. Така че освен нещо да... да фърляме там. Някой камъняк. Swift. When you activate the first one, you hear that? If it stops, you'll have to start over. Isn't all this a bit excessive? You can never be too careful, then. Нали това е историческата за... Оп. Всичките книги... Тук има схема... Не оцелихме книгата! Сега ще ги намерим и стоп. Къде имаш? О, подаръци. Къде е топката? Като има някаква спокойна музика, направо ми е толкова спокойно и щастливо. И сега какъв то тайм механизъм да бъде бъв механизма. А тук се отвори врата, ли? А не. Тук се отвори врата, по-скоро. Има ключ. А това е сигурно за винарната. Копе, какво става? Точно се зарах, че има ключ за винарната и то си е балайката. Добре. Тук има курци. И ми обратно към винарската изба. Да бъркаме билките. Ама ние как ще се върнем от тук, бе? То, нали се го затрупаха? Аз ли нещо съм тъпили? Там имаше ли продължение, защото тук май нямаше? Освен нещо да се катериме по това. Не вярвам. Значи там имало и друг изход.
Реално тук от вратата, що не можеш ли? А, ето, вратата се отвори, всичко е топки жица. Без странни звуци, моля. Тук бехме ли? Не, да сме тук. Определено ви казвам, просто ми доста напрежение. А дори... Кулфюле! Какво беше това? Аз влезнах в последната, така че трябва да се върна там, където хуй тръгна. Нямаше как да бъде полезно. И сега представя се тук да ми изкочи от страни и направо падам от стола. Некви прасета ли квичат? Аз го чувам. Аз толкова си ще радисах, че вече не знам къде съм. Да. Значи тук е правилна посока според мен. Какво става? Тук що почервеня? Кво става, ладко? Тука? Тука няма на къде? Къде беше винарската изба? Леле, аз си напрежението. Тук фляво ли беше? Това като ни свърши направо... Не знам. Айде, към винарската извърва и получи инфаркт там. Статуите се молеха. Когато стоиш в мрака, твой разсъдък бавно ще намалява. Добре, пускаме светло веднага, споко пишага. Стигнахме до този момент. Тук ще продължим в състава винарска изба. В следващото клипче. За сега още не съм се побъркал. Още съм в час. Няма че да не хабим тук маслото и да дадем... Запази излез. И така, ако ви е харесало, може да продължите да гледате. Сигурно ще има второ клипче. Пък дали ще има повече, пак ви казвам, ще видим дали ще ми издържи психиката. Благодаря, че гледахте.